aguantar. Fischer, Matías, Leo, Messi, Sir Alexi, motherfucker, jsou takové dobrý. Kokoto je Sir Alexi. Poznajte kujsa za jedno tlova. Kaj, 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 Sir Alexi, Fetela. Postupilný od Ronaldo Gela. Liverpool в Англия останаха втори, не можаха червените за титулата, а се преборят своята тежка дума. Каза голямата умора, отразила се е върху на Англия. Отбор в състава имаше 5 мърсисайдски играча. Не успяха тая груповата фаза да прекрачат, но прави го страхотния Луис Суарес. Златното момче на Оскар Вашингтон Табарес реализира обаче той канибалски хетрик. За 4 месеца биха му един бърз ретик, само Аржентина за сега е безгрешна в турнира, в отбора нещата Лео Меси контролира. Босна, Иран и Нигерия огорчава, аз гледам мачовете и си пожелавам да акустира на Анфил следващия сезон, печелейки най-горния английски ешелон. Керегната и шарматния Лео Меси, Петела, мадафака, спортни богове, какъвто е Петела Пепи. Мондиал в Бразилия отново е слушан, след като Петела премина в реакция. Под нея световните финали загубиха своя блясък, щом големите бойци отпаднаха с грим и трясък. Въпреки че се сбе моторът на Ларока, съотборниците му сложиха край на славната епоха. Лице на мундиала е съдията Нишимура, вместо Асфири Дуспи да ме хване за. След Кот Ивуар Гърция вдигнаха с банкет, Лекето Самарас класира гърците напред. Друг матч накараме да плача и да викам, храбрите линии отпаднаха от Коста Рика, показа им кой е големия играч, Карагунис Боеца. В последния си матч ще се вълнувам кой ще е световен шампион. Вече чакам следващия сезон. Забравя, те, че фенове са над милион, скрите се, ще ви отвем като циклон. Забравя, те, кой строи новия стадион, почакай, те, да дойде следващия сезон. Левски е шампион.